След последната ноемврийска пауза Лудогорец има още по-трудна програма. Квадво дуа с възможност да стреля. Твърде леко, твърде елементарно. Прехвърлен, все пак нещо по-различно. От атаката на Лудогорец Квадво дуа с добро движение. Посрещна добро подаване, измъквайки се от нередовна позиция. Три дни преди ключов сблъсък с Спартак Търнава в Словакия. Слак фон Витри. Добре се измъкна. Влезе в наказателното поле. Стреля от малък ъгъл. Близкия си ъгъл, така че Мунир получава топката. Пютровски ще търси подаване към Квадво дуа. Удар с глава на бившия футболист на Нюрнберг. 8-8. Удар с глава на Руан Крус. Твърде далеч. Там е Сон. Близо до Сон е Мунир. Сон решава да търси пас. Удар, спасяване на Светослав Буцов. След това изчистена топка от футболист в бял. И тук има нарушение срещу Владимир Никол. Великолепна реакция на Светослав Вуцов. Реакция, която може би